Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Милана Левиева Сойер. Днес ще си припомним споразумението от Белфаст, което преди 25 години сложи край на кървавия конфликт в Северна Ирландия. За това след малко. Започваме с новото напрежение в Близкия изток. Израелската армия обяви преди зазоряване, че е атакувала цели на ислямската групировка Хамас в Южен Ливан и в ивицата Газа, след вчерашните ракетни нападения срещу Израел. 34 ракети са били изстреляни от Ливан към Северен Израел в четвъртък, по данни на Тел Авив. Напрежението ескалира през последните дни след размириците около джамията Алакса в Йерусалим, като се стигна до сблъсъци между израелската полиция и палестинците. Още отива Стойкова. Силни експлозии и вой на сирени след полунощ в Газа и Ливан. Израелската армия съобщи, че е поразила три обекта на Хамас в Южен Ливан и над 10 цели в ивицата Газа, след като от полунощ от палестинския анклав бяха изстреляни 44 ракети по еврейската държава. Една от тях падна в близост до град Сдерот. Нямаме намерение да променяме статуквото на храмовия хълм. Призоваваме за намаляване на напрежението и ще действаме твърди спрямо екстремистите, които сеят насилие там. Ще ударим враговете си и те ще платят цената за всяка агресия. Размяната на удари се случва в момент, когато евреите празнуват Пасха, а мюсюлманите отбелязват свещения месец Рамазан. Улиците в Газа обаче са празни. Магазините са затворени, а хората са вкъщи. Страхуват се да пазаруват заради въздушните удари. Надявам се да няма война, защото мнозина зависят от продажбите през празниците. През 2021 ескалацията, предизвикана и от сблъсъци в джамията Алакса в Йерусалим, доведе до 11-дневна война между Израел и Хамас. Силни експлозии рано сутринта в района и на град Тир. При ударите в Южен Ливан са били ранени двама души, нанесени са щети. Майка ми и баща ми спят тук. Ние сме в другата стая. Чу се силен шум. Излязохме навън. Имаше още експлозии. Образува се кратер от ударите. Мироопазващата мисия на ООН в Южен Ливан заяви, че Израел и Ливан не искат война. Напрежението между Ливан и Израел не е било толкова високо от 2006 година насам, а в миналото събития, като тези на храмовия хълм в Йерусалим в последните дни, водеха до война. Колко сериозна е ситуацията, защо напрежението в региона се повиши сериозно след връщането на власт на Бенямин Нетаняху и вътрешно-политическите проблеми на Израел водят ли до дестабилизация в целия регион? За всичко това Тоня Димитрова разговаря днес с журналиста от Тел Авив Парака Вид. Вижте. Израелски ракети летят към ивицата Газа и Ливан. Напрежението продължава да се покачва след щурма на израелската полиция в джамията Алакса на храмовия хълм. Събитията много напомнят на тези от преди две години, когато се стигна до война. Колко е опасна тази ситуация? Ситуацията е много напрегната и опасна. Това е най-сериозната ескалация между Израел и Ливан от войната през 2006 година. Видяхме над 30 ракети, изстреляни от Ливан към израелска територия. Подобно нещо не се е случвало от 2006 година. През нощта видяхме израелски въздушни удари срещу Ливан. Това не се е случвало от над 15 години. Ситуацията е много опасна. Още по-опасно е това, че има едновременно ескалация в Ливан, Йерусалим и Газа. Това е част от стратегията на Хамас да създаде обединен фронт. От разстояние всичко изглежда като че ли започна с щурма на джамията Алакса, а останалите играчи на тази сцена реагират. Така ли е всъщност и защо трябваше израелската полиция да штурмува комплекса на храмовия хълм? Трябва да се върнем още по-назад във времето. В момента мюсюлманите празнуват свещения месец Рамазан. Евреите отбелязват Пасха, един от най-чувствителните моменти от годината в Йерусалим. Още преди дни израелски крайно-десни активисти обявиха, че ще се опитат да направят жертвоприношение на храмовия хълм. Дори обявиха надпревара.
Който успее да влезе в комплекса с коза, да извърши жертвоприношение с нея, може да спечели 10 000 долара. Минали години имаше също подобни намерения, но различното сега е, че тези същите крайно десни активисти тогава бяха извън израелската политика, а в момента имат силни поддръжници в самото правителство. Министърът на националната сигурност Итамар Бен-Гвир, радикален десен активист, подкрепя тези хора. В момента отговаря за полицията, а именно тя следи какво се случва на храмовия хълм. Няколко члена на неговата партия публично призоваха полицията да позволи да бъде извършено жертвоприношение в свещените за мюсюлманите земи. Нещо, което никога не се е случвало досега. Тази промяна, тази нова политическа среда води до много страхове сред палестинците, които виждат, че всички тези луди хора в момента са във властта. Така стотици палестинци влязоха в джамията през нощта, за да я защитят от извършване на жертвоприношение. Резултатът е штурм на полицията, защото по закон не е позволено там да стоят хора през нощта. Тези хора бяха изведени с насилие, с танкови гранати, и когато тези кадри се появиха в социалните медии в целия арабски свят, Хамас използваха това, за да тестват Израел. Няма как да не свързваме ескалацията на насилието с идването на власт на Бенемин Нетаняху в коалиция с крайно десните. Почти 100 загинали палестинци, почти 20 загинали евреи за 3 месеца. Но освен напрежението с палестинците, новото правителство е изправено и пред друго предизвикателство на вътрешно-политическата сцена – протестите за съдебната реформа. Всичко е свързано. Това правителство дойде на власт преди 3 месеца и обеща върховенство на закона, борба с престъпността и тероризма и да върне сигурността, което е странно. Изминалата година с предишното правителство беше най-спокойната година от над 10 години. От ден първи на това правителство сигурността и върховенството на закона се влушиха драматично. Този кабинет, вместо да се бори с престъпността, да установи върховенство на правото, се занимаваше с съдебната реформа, която е опит в общи линии да бъде убит Върховния съд. През последните 3 месеца имаше масови демонстрации срещу това. Ключов момент в тези протести е уволнението на министъра на отбраната, който се обяви против съдебната реформа и предупреди, че тя представлява непосредствена заплаха за израелската национална сигурност. А това в последствие се оказа напълно вярно. А Бенямин Нетаняху го уволни заради това. После Нетаняху даде крачка назад. Но фактът, че правителството беше напълно погълнато от тази спорна съдебна реформа, която дестабилизира израелската икономика, раздели израелската армия и израелското общество, това е в основата на събитията, които наблюдаваме през последните няколко дни. Израелските врагове в Ливан, Газа, в Иран и в Сирия видяха как израелското общество е разкъсвано от тези вътрешни спорове и това за тях беше шанс да предизвикат Израел и от север, и от юг, и в Йерусалим. Бенямин Нетаняху направи толкова отстъпки към крайно десните политици, само за да се върне на власт, да сформира правителство, да избегне делата за корупция, които се водят срещу него. Не е ли прекалено висока цената? Проблеми и на вътрешната сцена, и във външнополитически план? Ако погледнем последните проучвания на общественото мнение, популярността на Нетаняху е най-ниската. Неговата партия Ликуд и коалицията му спечелиха 10 места по-малко от последните избори, които бяха само преди 6 месеца. Опозицията става по-силна, защото много хора през последните 6 месеца виждат, че дясната коалиция не функционира добре. Радикалните и десни възгледи може да са добри, когато си опозиция, но не работят, когато трябва да управляваш една модерна държава. Видяха и, че новото правителство, вместо да се фокусира върху предизборните си обещания, да се бори срещу Иран, да се опита да постигне мирна сделка с Саудитска Арабия, да се бори за растеж на икономиката, вместо това се зае с съдебна реформа, която е неодобрявана от над 60% от израелците. През последните месеци имиджът на Нетаняху беше опетнен, както в международен, така и в вътрешно-политически план. Това не само опетнява имиджа му, но създаде и напрежение с Съединените щати. Миналата седмица Джо Байден публично обяви, че не знае кога може да приеме Нетаняху във Вашингтон. Отношенията между Израел и Съединените щати бяха железни в миналото. Сега като че ли не са толкова здрави.
Да, точно така. Отношенията между Израел и Съединените щати, между администрацията на Байден и правителството на Нетаняху са в дълбока криза. Когато това правителство пое властта, Байден наистина имаше намерение да се разбере с Нетаняху, дори, така да се каже, да си затвори очите за радикалните му коалиционни партньори. Вашингтон си казваше: добре, ще работим с Нетаняху. Него го познаваме, с другите няма да работим. Много бързо Белия дом осъзна, че това не е реалистично и че Нетаняху, въпреки обещанията си, всъщност не държи вулана на този автобус, въпреки че е седнал на шофьорското място. Неговите коалиционни партньори карат автобуса и за това се стигна до тази криза. Президентът на Съединените щати пред камери да каже, че няма да кани премиера на Израел в Белия дом. Това е безпрецедентно. Когато самият американски президент говори по този начин, всички в неговата администрация разбират посланието. Разбират посланието и хората в Европа. Посланието е пределно ясно и за хората в арабския свят. Ето защо правителството на Нетаняху става все по-изолирано от международната общност. Споменахте мирно споразумение с Саудитска Арабия. Само преди година Израел вървеше по пътя на нормализиране на отношенията с арабския свят. Първо бяха Авраамовите споразумения, сближаване с Обединените арабски емирства. Нетаняху искаше да направи така наречения космически скок и с Рияд. Вместо това Иран и Саудитска Арабия подписаха споразумение с посредничеството на Китай. Първо, не съм убеден, че споразумението между Иран и Саудитска Арабия е директно свързано с Израел. По-скоро е свързано с войната в Йемен. И двете държави искат да сложат край на войната и единственият начин е да започнат диалог. Но настоящата ситуация в Израел, напрежението с палестинците, насилието на храмовия хълм, не помагат по никакъв начин за подобряване на отношенията с Саудитска Арабия, а точно обратно. През последните три месеца саудитците излязоха с над 10 осъдителни позиции срещу Израел. В някои от тях правителството дори е наричано окупационно. Нещо, което Рияд не е правил от много време. Също така, през последните месеци видяхме обтягане на отношенията и с държавите от Авраамовите споразумения, Обединените арабски емирства, Марокко и Бахрейн. Няма двустранни визити. Тези държави много внимават как се държат с това правителство. Ако Авраамовите споразумения бяха най-голямото постижение на Нетаняху, неговият завет в момента, те наистина са застрашени. На ръба на война, хаос във вътрешно и външно политически план, заветът на Нетаняху е застрашен. Как виждате изходът от тази ситуация? Ще осъзнае ли Нетаняху, че правителство в този формат само застрашава ролята на Израел в региона и на световната сцена? Мисля, че вече преминахме точката, от която връщане назад няма. Не виждам как Нетаняху може да сформира алтернативна коалиция. Няма партньори в опозиция. Двамата опозиционни лидери, бившият премьер Яир Лапид и бившият министър на отбраната Бени Ганц, и двамата не биха направили правителство с него. Не могат да го понасят. Смятат, че той нанесе непоправими щети на държавата. Нетаняху няма друга алтернатива. Неговите крайно десни коалиционни партньори също нямат алтернатива. Никога не съм мислили, че могат да получат толкова власт, колкото Нетаняху им даде. Въпреки непопулярността на това правителство, то няма алтернатива и те ще се държат заедно. А какво означава това за региона? Нищо добро. Администрацията на президента Джо Байден обвини неговия предшественик Доналд Тръмп за смъртоносното и хаотично изтегляне на американските войски от Афганистан през август 2021 година. Според анализатори, това е бил един от най-мрачните и тежки моменти в този мандат на Байден. Белия дом публикува резюмето от 12 страници, подробен анализ на събитията, в което се изтъква, че настоящият президент е бил силно ограничен от решенията на Тръмп. Подробните оценки, които са дело на Държавния департамент и Пентагона, бяха предадени днес на Конгреса, но те са строго класифицирани и няма да бъдат оповестявани публично. Съединените щати обаче признаха открито провала на разузнаването.
Нито една агенция не предвиди, че талибаните ще вземат властта за 9 дни. Нито една агенция не предвиди, че президентът Гани ще избяга толкова бързо. Никой не предвиди, че повече от 300 000 обучени и екипирани военни от афганистанските национални сили за сигурност няма да се бият за страната си. Особено след 20 години американска подкрепа. По думите на руския външен министър, мирни преговори с Украйна са възможни само при установяване на нов световен ред без американска доминация. Изказването на Лавров дойде след среща с турския му колега Мевлют Чавушоглу в Анкара. Двамата обсъждаха износа на руско зърно, тъй като срокът на сделката между Москва и Киев изтича следващия месец. Лавров предупреди, че Русия ще напусне споразумението, ако не бъдат премахнати пречките за износ на руски торове и зърно. Турският първи дипломат заяви, че е съгласен с искането на Москва и изрази безпокойство от евентуалното ескалиране на кризата между Украйна и Русия през пролетта. Евентуалните мирни преговори между Русия и Украина трябва да бъдат изградени върху принципите на нов световен ред, от който всички се нуждаем, вместо еднополюсен модел, вместо ред, основан на хегемония. Турция винаги е казвала и ще продължава да казва, че в тази война няма победители и победени. Само справедливият мир може да сложи край на тази война и нашите условия са насочени към това. Ще продължим нашата балансирана принципна политика по този въпрос. В Великобритания са в ход редица прояви за отбелязване на 25-та годишнина от подписването на мирното споразумение от Разпети петък през 1998 година. То регламентира бъдещето на Северна Ирландия и сложи край на 30-годишния кръв в конфликт между юнионисти и републиканци, който взе повече от 3500 жертви и беляза живота на цели поколения. В честванията в понеделник ще участва и американският президент Джо Байден, който е с ирландски корени. Как темата отеква днес в политиката на острова, ще ни разкаже сега Веселин Паунов, кореспондент на Българското национално радио. Здравейте! Нека да кажем първо как се стигна на времето до споразумението от Разпети петък и защо толкова е важна тази годишнина днес за британците? Добър ден от Лондон. Да, наистина това е една паметна годишнина. Споразумението от Разпети петък де-факто сложи край на 30 години насилие. Всъщност конфликтът датира от много по-давно, още от 12 век. И понеже това е един много сложен казус, Северна Ирландия, тъй като е многопластов, защото става дума не само за политика, но също и за национализъм и за религия. Само да поясня, двете страни в конфликта са юнионистите или предимно хора, които са предимно протестанти, които са за оставането на Северна Ирландия в Обединеното кралство, и републиканците или националистите, които са предимно католици и са за обединение с Република Ирландия. Де-факто конфликтът се изостря откакто Северна Ирландия съществува. Това е през 1921 година, но особено се изостря по време на така наречените The Troubles, които започват 68 година. Действат много полуорганизирани групировки от двете страни. Атентати се случват на острова. И пролята е много кръв, както и вие споменахте, повече от 3500 души загиват, но започва да се водят преговори и може би изненадващо за мнозина, едни такива непримирими врагове през 1998 година слагат подписите си под така нещо споразумение от Разпети петък, защото то е сключено именно на Разпети петък, 10 април 1998 година, с активното участие на британска и ирландска страна. Тогава премиери са Бърти Ахърн на Ирландия и Тони Блер на Обединеното кралство, а също и с особено активното сътрудничество на американски президент Бил Клинтон. Както и вие споменахте, Джо Байден е с ирландски корени. Има над 22 президенти американски, които са с ирландски корени.
Така е, връзките са силни. Тогава тези снимки обиколиха света. Сериозно ли беше тогава участието на Съединените щати като посредник или британците сами успяха да постигнат така този положителен резултат? За това може да се гадае, разбира се, но определено Америка оказа сериозен натиск, сериозно влияние върху тези преговори. Както споменах, дори светът бе изненадан, че те са постигнати. И не случайно Тони Блеер вчера заяви за BBC в едно от предаванията, че това споразумение от Разпети петък, нарично още Белфастското споразумение, защото е включено именно в Белфаст, може да бъде пример за това как се постига споразумение, и той го каза не случайно именно днес в такива тревожни времена, които наблюдаваме, войната в Украйна и така. В последните години след Брексит, именно протоколът за Северна Ирландия създаде всъщност най-много напрежение в преговорите с Европейския съюз. Кажете, каква е обстановката днес? Да, това е точно така, и тук несъмнено голяма роля играе границата, която е много съществен момент в това Белфастско споразумение, мирно споразумение, защото според споразумението границата между Северна Ирландия и Република Ирландия трябва да остане отворена, и когато се случи Брекзит, беше направено максимално чрез постигането на това споразумение тази граница да остане отворена. Това, разбира се, породи голямо напрежение, защото юнионистите пък видяха в това заплаха за откъсването на Северна Ирландия от Обединеното кралство, защото се създаде на практика вътрешна граница за стоките, преминаващи от Обединеното кралство останалата част към Северна Ирландия. Напрежението продължава да е високо. Както знаем, наскоро бе предложено подобрение на протокол за Северна Ирландия, така наречената рамка от Уиндзър, която решава доста спорни въпроси, но юнионистите продължават да смятат, че това не е достатъчно, и в резултат на това пък не се спазва, как смисъл спазва се, но това е проблем. Една друга клауза в споразумението от Разпети петък, че трябва да има подялба на властта, и по тази причина сега няма правителство в Северна Ирландия вече повече от година, защото юнионистите отказват да участват в това правителство. А това е при положение, че една от основните две партии не е съгласна с нещо, това е залегнало в мирното споразумение, тогава де-факто тя може да излезе от правителството, докато не се намери справедливо решение за всички общности. Другия така много чувствителен въпрос беше всъщност за това, че вътре в рамките на Ирландския остров не трябва да има граница, но това пък държаха както Ирландия, държавата Ирландия, която е член на Европейския съюз, така и част от жителите на Северна Ирландия. Сега факт ли е това в момента? Проблемът с границата на практика, докато Обединеното кралство беше част от Европейския съюз, този проблем не съществуваше. Този проблем възникна на практика с Брекзит, и точно това целеше и изключеното споразумение да се запази отворена границата, защото при това положение съвсем нормално републиканците, националистите, които искат обединение с Ирландия, ще бъдат крайно недоволни. И отново може да се стигне до някакви разбирици, някакви проблеми. Знаем дори нивото сега покрай Великден, преди Великден, всъщност около 10 дни беше вдигнато нивото от заплаха за тероризъм, от значително на сериозно. Повод може би беше това, че се посегна на един от главните инспектори в Северна Ирландия, който гледа такива дела за тероризъм. Но несъмнено не само това е причината. Напрежението го има. Колкото и да говорим за мир, колкото и това споразумение да донесе мир, което е много положително, разбира се, напрежението постоянно тлее в тези общности в Северна Ирландия. И накрая, кажете накратко, как тече подготовката за визитата на президента Джо Байден, предвид, че са празници сега, има ли някакви извънредни мерки, какви са очакванията? Да, извънредни мерки има. Допълнително от Великобритания, от различни части на Великобритания, от останалите части на Обединеното кралство, пристигнаха около 300 полицаи в Северна Ирландия за посещението. Както вече споменах, повишено е нивото на заплаха от тероризъм. Днес сутринта северноирландската полиция съобщи, че разполага с достоверна информация, че се готвят нападения от дисиденти републиканци, като групировката Нова Ира, срещу полицаи.
и особено се говори за понеделника, точно тогава, когато пристига Джо Байден. Джо Байден пристига в понеделник на 11 април и ще бъде 4 дни на остров Финландия. Доколкото знам, според предвидената програма, 2 дни той ще бъде в Северна Ирландия, 2 дни в Република Ирландия. Какво друго може да се каже? Джо Байден несъмнено може да окаже някакво въздействие, опит да се убедят юнионистите да участват в правителството, защото крайно нужно е вече да почне да функционира това правителство в Северна Ирландия, защото де-факто от години вече страната, т.е. провинцията се управлява от държавни служители, а добре е да има правителство. Проблемът, разбира се, сега за юнионистите е не само Брекзит, но и това, че те на практика загубиха последните избори и сега Шин Фейн, т.е. републиканците, имат мнозинство в парламента. Благодаря ви за този интересен коментар и разбира се за интересния поглед към миналото. За протестантите и католиците по света и днес е Разпети петък. В базиликата Свети Петър във Ватикана папа Франциск ще ръководи честването на страстните господни. Службата започва в 18 часа българско време, а вечерта на Колизеума ще бъде изминат традиционният Вилия Циркус или Кръстния път на Исус. За евреите продължава Пасхата, а за мюсюлманите свещения месец Рамазан. В неделя православните християни отбелязват Цветница, а от понеделник започва Страстната седмица. Желая на всички да посрещнете своите празници в мир и щастие с вашите семейства. И гледайте БНТ. Довиждане и бъдете здрави!